Русенският университет обявява Ден на отворените врати на 21 ноември. Факултетите и филиалите ще се представят със свои информационни щандове, а кандидат студенти, родители и учители ще могат да посетят учебните зали и лабораториите и да се запознаят с възможностите за обучение в университета. Русенският университет е подготвил много награди за средношколците. За контакти посочените телефони, както и интернет-адрес.